Със своите 28 000 хектара Врачанският Балкан предлага интересни възможности за почивка и туризъм. Той е вторият по големина природен парк у нас. Защо все повече хора предпочитат планината за лятната си почивка? Енергия повече, така се чувстваш освободен, по-си жизнено Балкана. Свежо Балкана, на морето е много жега, претъпкано хората. Подслон в планината предлагат от туристически спални до луксозни хотели. Цените са от 12-15 лева до около 20-25 лева. Съвсем приемливи са. Подножието е село с гори град, където гости посрещат няколко къщи за селски туризъм. Напоследък собствениците забелязват интересна тенденция. Като идват от морето, особено чужденците, те като дойдат на море и обиколят цяла България и казват: ако знаехме, че тук ще намерим такова спокойствие и такава красота, щехме да се тръгнем малко по-рано от морето. Оставащите за по-дълго в планината се интересуват от алтернативен туризъм. Скално катерене, от проникване в неблагоустроени пещери, от разходка с парапланер, рафтинг по река Искър. И после се чувстват като нови. Като че тия дребните работи, ядовете, които си ги имал, започваш да бъдеш над тех така. Успокояват, дават ти някаква енергия такава. Приятно е, отпочинал, зареден. Струва се, а нашия Балкан е толкова красив. Няма точна статистика колко туристи отсядат за по-дълго във Врачанския Балкан, но със сигурност числото им се увеличава. За BTV новините от Враца, Маргарита Стефанова.